Фу! Преди да дадеш отново биберона на детето ти, изгледай това видео. Казвам се Михайла Калинкович, съм логопед. Помагам на родители като теб да подкрепят детето им да проговори в домашни условия. Какво прави биберонът? Притиска езикът на детето долу. Той е отпуснат и не може да се движи. Направо е фиксиран. Когато езикът не се движи, как очакваме, че след време, когато махнем бибероната, изведнъж този език ще направи магия и ще започне да изговаря цели думи? Такова нещо няма как да се случи. Второ, ние имаме подготвителен етап, в който детето има лепет. Той изговаря най-различни гласни, комбинира ги в срички, това е интуитивно и това е изключително нужно. Защо? Защото преди да почне да говори думи, то трябва да има много богат набор от впечатления, от усещания, слухови, по кинетичен път, за различните пози, които езика е заемал. С бибероната такова нещо не може да се случи. Този подготвителен етап или е много беден от към впечатление, или изобщо липсва. И трето, детето става много добро в това да общува с нас с поглед и с жест. Да, обаче и ние ставаме много добри да го разбираме и някак се успокояваме, че щом го разбираме с поглед и с жест, всичко е наред. Но не, щом той е на 2, на 3 или дори на година и половина и все още използва поглед и жест, за да общува с нас, това не е нормално и трябва да му помогнем да започне да използва и думите като ефективен начин за общуване. Включи се в мини-курса "Първи стъпки в проговарянето", разбери как може твоето детенце да говори свободно и уверено.